Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли обратно в домът ми на House Flipper. Както ви обещах в предният епизод, когато пуснат нещо ново, ще се завърнем в тази игра. Та покрай Хелоуин видях, че са добавили изключително интересни неща. Макар и той да беше преди няколко дни, сега ще ги разгледаме заедно и ще спретнем една страховита къща. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате и друг път да направим такова разглеждане, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това може да използвате промокод HEX19 за отстъпка в OZOMBG и ARDES. Нека видим какво са ни подготвили. О, това май са го променили, мога и да спя. Окей. Първо, някой може ли да ми обясни защо тази горната къща струва 89 000 и е 146 квадрата? А пък тази отдолу е 100 000 повече и е по-малка! Може би има нещо ценно в нея. Я дайте да я купим. Така като гледам, няма нищо ценно в нея, де. Ама все тая. Бум! Отиваме там. Ио. Имаме адски много графити, като единствено ето този тук ми харесва. Мога ли да ги измия с това? О, да! Окей, супер. Тук какво е прекрасно времето. А като погледнам през прозореца, какво е мрачно и... Ужас. Така ли не, че съм отвън, нека я почистим цялата и тогава да влезем вътре. Така, да махнем тези дъски. Имаме тревки, които ме дразнят и трябва да ги разкарам. О боже мой, защо са толкова много? Къщо тука. За отвън не знам дали са добавили страшни неща. Поради тази причина, ако няма, единствено ще окуся и ще си направя нещата вътре. Нека влезем и да видим какъв ужас е тук. Майко, това е обърнато! Ужас! Ах, продавам всичко. Ето така. Чудесно. Идеално. Всъщност тези столове са чисто нови, ама се тая. Тук има място за каминка, което всъщност малко не ми допада и ще вдигна една стена ето тук. Насам какво имаме? Окей. Гараж. И една празна стая. Добре, харесва ми, че къщата е малка, защото така или иначе предполагам не са добавили 1000 нови предмета. Аз съм почти готов с чистенето. Само че след него имаме още едно нещо, което не е много приятно, а именно боядисване. Чакайте малко. Какво имаме тук? Баня. И видях още една врата. Мазе. Окей. Дали пък няма да намеря нещо скъпо? What? Боже мой! Геймърска стая в мазето! Хора! Това е брутално! О, мале, тази стая няма да я пипна. Единствено ще я почистя, защото виждам, че има буклуци. И диваните са малко мръсни. Ох, какво съкровище! Значи къщата тотално си заслужаваше парите, щом има геймърска стая. Много ме кефи как на някои места са оставили гола тухла, а пък на други места е боядисано. Доста добре се е получило. А тук пък какво имаме? Невероятна баня, в която липсва само едно огледало и килимче. Нека ги сложа сега, защото повече няма да слизам тук, тъй като то е чисто. Опа да, ето така, идеално. Ще ми липсваш, райско мазенце. С Богом и до нови срещи. Тук имаме изгорял бушон, нека го сменим и да включим. Идеално. Това тук не е задължително да го правим, така че нека се вземем с горните етажи. Ето че най-накрая съм готов с боядисването. Ако се чудите защо съм избрал толкова тъмно червено, това се води кърваво червено. И
точно с цел да бъде по-страховито. Като за начало нека изберем едно диванче, което трябва да бъде в малко по-тъмен свят. Ето така е, направо идеално. Бум! След което разбира се и една тъмна масичка отпред. Ето така. Цветовете малко се разминават, но няма голямо значение. Сега да се заемем с кухнята. То аз си мисля, че в ето този цвят ще бъде направо идеално. Този хладилник много добре си пасва със стената отзад. Само че ще му трябва още пространство. Там обаче до прозореца не е добре. Май ще го сложим ето тук. И ще трябва да наредя още плочки отзад. А колкото до кухнята, ще трябва да докупя още шкафове. Като разбира се няма да си паснат сега. Оф, това колко го обичам. Всъщност чакайте, намерих. Дали плотът отгоре да му го оставя в този цвят? Или дайте и него да го направим черен? То пък това не е чисто черно. Това се води за черно отгоре, само че на мен ми стои сиво. Знаете ли какво? Това ще го продам. И ще купя ето от тези просто. Да, ето така ще стане чудесно. Ох, дръжките обаче не ми харесват, стойте. И познайте, то няма по-хубави дръжки. Всъщност тези са метални и просто се отразява пода и затова изглеждат кафяви. Но ако ги погледнем от този ъгъл си личи, че не са. Най-накрая го уцелих. Така е направо чудесно. Като аз си мисля за една печка тук ще се събере ли? Нямаше как да стане по-хубаво. Нека оправим стената зад хладилника само. Ето. Така. Опаля и готово. Аз дори не съм започнал с страшните неща. Но така като гледам, мисля, че ще стане една страхотна къща. Помните, че преди имаше камина, така че нека изберем нова сега. Ето тази май е добре. Нека я запалим. Изглежда супер. Да вземем една стойка за телевизор ето тук. Я да видим дали е централно. Ами малко ще трябва да го мръднем. Ето така, супер. И разбира се, веднага след това слагаме и телевизора. Ами хора, това са основните неща по тази стая. Ще се върнем след точно една секунда да видите промените по нея. Уау, макар и още да не се е стъмнило навън, вътре изглежда страховито. По тавана, както виждате, имаме прилепи, паяци, дучета, шапки и други неща, които все още не съм сложил, защото ги пазя за следващата стая. До телевизора имаме два черепа, тук имаме един висящ скелет. Върху кухнята имаме духче и един много як фенер. Веднага след като влезете, ще видите тази надгробна плоча. Отляво на нея имаме една бухалка с бодлива тел. А тук, дами и господа, е най-страховитата част. Чакайте. What? На този как съм отворени очите, на този не съм. Тук има нещо странно. Опитах се да пресъздам как два клоуна седят върху дивана, но такъв с отворени очи не мисля, че се продават. Имаме много як свещник, добавил съм светещи тикви върху камината. Имаме един часовник, който е във формата на прилеп. Сега си затвори очите? Не, тези клоуни са прокълнати. Ужас! Сложил съм и вампирски ръце отстрани, така че все едно диванът е тялото им. И на прозорчето съм сложил една черна котка. Сега ми идва на ум тук да добавя една огромна картина. Я да видим какво имаме. Защо няма нещо страшно? Как не са се сетили да добавят картина? Еми, за жалост така трябва да го оставим, хора. Навън обаче започва да се стъмва и в стаята ще става все по-страшно. Я да видим на какво прилича банята. Окей, тя е прилична. Единствено се нуждае от малко почистване. Добавяне на огледало и смяна на плочките. Ето че се връщам на следващия ден, тъй като вчера трябваше да съм на живо и нямаше как да продължа с целия клип. Та днес продължаваме. Да видим, остана ни една спалня и гаража. Какъв е този ковчег? Какво има тук?
Кой влезе в стаята? Кой си ти? Отвори ковчега и ще видиш. Здравей. Малко зайче? Не ме пипай. Отровен. Защо? Отровен? Отровен. Ау, ужас. Виж, излиза ми радиация от ушите. Ей, добре, няма да те докосвам. Може ли да ми помогнеш да си направя стаята хубава? За да мога да спочивам в мир. Добре, какво желаеш да и направя на стаята? Еми, като за начало можеш да я направиш по-така мрачна. Добре. Примерно черни тапети, малко свещи. Може okay. Някой скелет. Може ли да затворя обаче и да не те гледам? Не. Трябва да виждам как ми става стаичката. Все пак като отворя ковчега да се поветрява, трябва да... Да знам как ще ми изглежда. Добре, сега ще се погрижа секунда. А може ли на първаза Васенце да сложиме малко... други куклички, така да имам компания? Окей. Okay. Добре, така цветът допада ли ти? Много ми харесва. Ело, може ли да сложим също един скелет? Добре. Да си спомням за моето минало в човешко тяло. А ето такива желаеш ли? Перфектни са, сложи го на първаза. Ето така. Само едно? От другата страна... Не, от другата страна сложи моето гадже куклета. Тази кукла ли? Да, тази кукла. Сложи я сега до черепа. Не, до черепа. Да я виждам да свети, да ни е тъмно. А така, перфектно. Сега може ли да купиш малко свещи и да ги сложиш около ковчежето? Окей, в какъв цвят ги искаш? Розови, защото ме уби една розова вещица. Ау, окей. Искам да си спомням за нея. В следващия ми живот да я отмъстя. И не забрави да ги подпалиш всички до една после. Еми, това не знам дали ще се получи за жалост. А как не, а за какво ги слагаме тя свещи тогава? Не знам, ти ги пожела, слагам ги. А, не, трябва да светят. Слагай. Слагай ги да не са на равно разстояние една от друга, да е по-крипи така. Това е достатъчно крипи според мен. Аз крипи ли съм? Не си. Забрави за скелета. Оу, да, секунда. Къде да го поставя? Виж го като чудесен. На стената много ясно, срещу мен. А, прекрасен. Няма сложи сега един друг приятел, два скелета един до друг да са. И да. Сложи нещо между тях двамата. А, така. Така, нека видя какво сложи мога сега. Да поставя. Това. А, перфектен гроб. И... Това ми напомня на най-добрият ми приятел, като беше жив. Оу, плашещо. Мисля, че ще е много прекрасно, ако добавим малко така ръчички, които да излизат от стената. Добре. И да ги сложиш навсякъде. Навсякъде? Всички... Да, навсякъде по стената. А, така, на произволни места. Ау. Прелест. В тази стая определено не искам да се връщам. Защо изобщо ми трябваше да идвам? Ужас. Спомням си как тези ръце... ме сграбчиха веднъж. Толкова много наведнъж? Всичките, до една. Иу! Сигурно бяха 20 старци, които ме нападнаха. Може ли да сложиш един часовник, за да гледам колко време е минало след смъртта ми? Добре, къде да бъде поставен той? Прекрасно е, да е точно над гаражната врата. А, е така, супер. И сложи още други прилепчета, за да не е самотен. Окей. Ще се погрижа за това. Много прилепи искам, много. Като пещера да е. Майко мила, що за заек си ти? Трябва да си допъри да даваш щастие на децата. Не е след като вълкът ме изяде. Да ги не гъчквай толкова, трябва да има място да летят. Има, спокойно. Ето така, достатъчно ли? Може още малко. Ах, че си претенция! Така, приятели, може ли да вземеш още малко свещници в различни форми? Добре, ето този мога да ти предложа. Този може ли да го сложиш във всеки един ъгъл на стаята? Разбира се. Така, да ги запаля ли? Запали ги много ясно, а за какво да те викам иначе? Добре, палим.
Така, тук. Не забравяй после да ми сложиш и штори, за да не прониква светлина вътре. Окей, супер, ето така. Ох, прекрасно е. Приятел, може ли да изгасиш осветлението? Ма разбира се. Прекрасно е. Той сега, а, мале какъв мрак. Я отиди до магазинчето да разгледаме за още неща. Може някоя страшна картина или още светлинки. Ето тази единствената страшна картина, която мога да предложа. Ето не тук. Искам тук. Тук всъщност ми харесва. Но така. Може ли да си харесам и други картини? Не е задължително да са страшни. Аз не съм само един лош заек. Аз съм едно много добро зайче. О, виж, това мяза... Стой, върни, върни надолу. Виж, това не ти ли мяза се едно... Глава на човек бива настъпена от 10 конски копита. Да. Еми, земи и ми я служи. А, перфектно тук отгоре. Чудесно, по-нагоре. О, боже мой. И премести ръчичката малко по-вляво. По-вдясно да е, извинявай. Може ли да ми вземеш и едно пиано? Обичам да свиря. Добре, в черно ли да бъде? Е, не бе, в розово. Къде да го поставя? Тук? Където можеш. Ето така. Не, така няма да мога да си отварям гаража да си паркирам колата. Ти живееш в ковчег. Това не означава, че нямам кола. О боже мой, тук. Утре ще трябва да ходя да си подновявам шофьорската книжка. Прекрасно. Айде готово, имаш сега. Сега си ми една черна мачка. Къде да ти я поставя тази котка? Искаш ли върху... при тебе вътре? Не върху пияното, много ясно. Как вътре ще слагаш мачки? Това знаеш колко... Готово. Нехигиенично е. Вземи още една от другата страна. О боже мой! Развъдник на котки! Аз съм като баба Яга. Си по-зле. Вземи свещник някакъв, който да свети. Не ме интересува. Искаш ли малка тиква, дето свети? А, прекрасна тиква. Служи към мене да сочи. А! Ето така. А. Защо така направи? Наляво я насочи да случи. Наляво. Не, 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 не. Не. Това не трябва да работи. А, прекрасно е пред пианото, пред пианото, пред пианото, пред пианото. От двете педалите страни? На пианото. А, и от двете страни става също. Ето така, една... Две различни тикви. А, не, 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 не. Ех. Много са големи другите. Голям ще ти е изявят. Мозъка на тебе. Отиди в магазина за странни неща и страшни неща. Отново. Така, вземи тази голяма тиква. Тази? Голяма... Да. Излез отпред и ми я служи, за да знаят хората да не припарват до моето имение. Да ти имам имението, една стая. Гараж даже. Помня старото време, когато всичко беше мое. Служи две големи. Две големи от двете страни. Или не, тук служи, няколко малки. Добре, отстрани около нея. Да, около тях служи няколко малки. Айде, тук е една, от другата страна три служи малки. От другата страна три малки. Другата страна три малки. Другата страна три малки! Мраза симетрията. Готово. Служи още една от дясно. О боже, защо четири? Е така, за да не е симетрично. Той така не е. Не ми пука. Още по-несиметрично да е. Прекрасно. Я си ми една черна мачка. Църнко так. А така, служи го от другата страна. А! Ай го за лепи се, а така. Прелест. Напомня ми за баба. Премести тези малки тиквички, за да можеш да сложиш голямата и после ще ги върнем. О боже мой! Колкото по-близко можеш, толкова по-добре. Я пусни да свети. И сега тази отпред. А! Опа! Чудно, чудно. Отиди сега и намери други тикви. О боже, тази последно вземам. Ох, тази ми прилича на мен. А. Като бях жив. Ужас! Знаеш как ядах мърковите преди? Опа! Може ли една бухалка? Къде? Да се защитавам от... Абе, влез вътре и я сложи на стената. Ето тук, перфектно. Добре, затваряме портата. И за финал, можеш да сложиш малко фенерчета на земята около мен също, освен тези свещи. И ги пусни да светят. Ето така, тези двата са достатъчни. Може и трети отзад. О боже, недоволен заек. Не, върху фенера, върху пианото, не, върху фенера викам. Върху пианото отзад. А така. Добре, прелест. Вече мога ли да те затвори да заспиш? Няма да заспивам, ще хибернирам. Така. Айде! Чао, гаден заек! Килимче! Ето този килим.
Искам да ги разгледам и останалите. О боже, претенция! Искам и от трите. И от четирите всъщност. О, а, на не, Батман. Не, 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 не. Искам на Батман килима. Служи го се, като излизам от моят саркофаг, да стъпвам върху него. Така. Насочи го към мен. А, ето. Прелест. Готов ли си за реканощ? Една последна малка молба. Отиди, вземи една тиква и ми я сложи точно срещу мен. Сложи ми да свети тук. А, перфектно. Айде, готов ли си за реканощ? Не. Чао! Имам едно... Не, моля те, отвори ми, отвори, не! Ох, добре хора, измъкнах се от този гаден заек. Време е да си довършим и спалнята и да продадем тази прокалната къща. Като няма да им казвам, че има гаден заек в гаража, ще това се оправят сами. Чух. А боже мой, помощ! А, за тази стая смятам да използвам сивото. Въпреки, че очаквах да бъде по-тъмно, но и така става, защо не? За жалост имаме адски малко пространство, така че трябва да купя малко легло. Нека пробваме с едно ето такова. Оу! Да, доста добре си пасва с стената, поставям го. Тук ще трябва да сложим един гардероб и един телевизор отсреща. Нещо тъмно. Оу! Това е идеално. Ето така. Тъй като смятам да използвам стар телевизор, трябва да вземем някаква стойка. Така, вземаме ето този TV стенд. И то е същият цвят като това. Горе-долу. Поставяме този стар телевизор, който е специално от Хелоуинският апдейт. За жалост той не работи. И сега остана само да доукрася стаята извън кадър. Връщаме се седманичко. Вуала! Готов съм. Както виждате, от тавана се спускат паяци. Тук имаме скелет, картина. Разни страшни фенери, кървави цветя, огромна тиква, която е брутална. Имаме отново часовник, който е прилеп. Върху гардероба не ми позволи да поставя абсолютно нищо. Имаме зайче, духче, котка, тиква, стар телевизор и тази картина на пантера. Оф, нека се върнем в основната стая и да продадем тази къща. А what? Откъде се появи този ковчег? А не! Наистина, бързо да продаваме тази къща. Това нещо е прокалнато. Тези ми предлагат 273 000, като печалбата ми става 77. А, знаете, че аз винаги искам повече, така че ще ги попитам за още 13 000 отгоре. О, да, съгласни са. Печалба от 91 000 долара. Чудесно. Айде, пичове, оправяйте се с тази прокалната къща, аз се умитам. Хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!